доскоро да сте подкарвали каруца, а колело, знаете ли кое е общото между тях? Първият български велосипед е създаден през 1880 година от Генко Стоянов, майстор на каруци от Нова Загора. В днешно време в света има над 1 милиард велосипеда, което ги прави най-разпространената на спорт на планетата. И докато не може да се каже, че в каруците има много електроника, масовото разпространение на колезеното неминуемо го превръща в подходяща среда за дигитализиране. Аз съм Никича и днес натисни F1, ще ви покажа няколко смарт джаджи и приложения за велосипедисти. Хайде всички на колелетата! Рамка, колела, верига и педали. И мощност от една човешка сила. Понякога голяма, друг път мързеливо отпусната върху седалката. Ще кажете, къде тук има дигиталност и ще сгрешите. Велосипедът не се е променил много от своето изобретяване, но към него са се появили множество полезни джаджи, с които преживяването е по-интересно и по-пълноценно. В момента се намираме в едно много високо ниво на технологичното развитие и всяко едно нещо с около колелета може да бъде свързано с електроника, по, примерно като започне от високите състезания, които са по даунхил, крос-кънтри, ендуро и така нататък. Всяко едно колело там минава през електроника, която измерва всякакви усуквания, работа на амортисьори и така нататък. Като това е на много по-високо ниво, като вече за по-низкият клас, нали, потребители като нас, нали, тези, които караме всеки ден колелета, има най-различни компютри, часовници, измервателна техника по самото колело, която може да бъде закупена, нали, от всеки един магазин и може да се инсталира супер лесно, удобно и просто и може да се гледате всичко на телефона, където ви изкара най-различни характеристики, нали, за вашето каране. Стига да ви е интересно, ако не може да ви засичат само скорост, надморска височина, спускане, пулс и какво ли още не. Най-разпространените електронни устройства за велосипеди са GPS-те и велосипедните компютри. Функциите им са многобройни и са се превърнали в задължителен аксесуар. Съществуват първо GPS системи, които са, нали, с най-много функции, като при тях се измерва височина, надморско изкачване, спускане. Има въздушно време, което при скачане и такива неща се измерва. Някои хора се го измерват това въздушно време. През колко време за цялото спускане си било въздуха, примерно. Има колко време се качил, като всеки път може да си всяко едно спускане, катерене или всяко едно нещо може да се поставяш със себе си. Или напоследък излязоха много мобилни мрежи, които са специално за колоездачи, бегачи и така нататък. Там може да се поставяш със всеки един човек, който е минал до сега в, нали, по това трасе, може да се поставяш своето собственото време, катерене, начин на катерене, фази и така нататък. С развитието на дигиталните технологии вече трудно може да се направи строго разграничение между GPS-а и велосипедния компютър с многото му функции. Още повече, че разширяването на възможностите им зависи само от вашите нужди и желанието ви да закупувате допълнителни сензори. Компютърчето за велосипед представлява това нещо, като то включва в себе си старите GPS сензори, които са познати навсякъде в туризма. Това нещо изпълнява абсолютно всичките функции на GPS-а при колоезденето, наследението на всяко едно движение на колелото, всеки един завой, ускорение, надморска височина, изкачване, спускане, въздушно време при скокове и най-различни други функции. Като инсталацията е супер проста и много удобна на всички. Тук избирам година на раждане, в случая моята, килограми. Като това се прави за всеки един човек лично, за да може да му измерва най-добре всички възможни функции на тялото, дори най-малката калория, която изгори, тя също се отчита. Самото му управление е много близко до смартфона с дисплей, който има за преплъзване. Абсолютно всичко е с тъчскрин. Се командва и е много удобно, много удобно за работа, много лесно. Има най-различни маршрути, които са за шосейно каране, за планинско, имате за, ако искате да се въртите в къщи, велоергометър. И така, като към тези функции може да добавят още много функции, които ако искате да го използвате в планината като турист, просто за да си го използвате, нали, като джобен GPS, може да запишете пътя на отиване и после върне обратно по същия маршрут и така нататък. Вече там функции са направо безкрайни при самата навигация. Има за тренировки, има да си следите характеристиките, има да се преглеждате стари карания, нови карания, колко по-добре сте се справили в определените етапи и така нататък.
може да се използва, показва също температурата, има голяма част от тях по-високите класове са с барометър, който и времето следи и ви съобщава, нали, ако тръгне да се разваля времето, ви съобщава специално, има аларма, която е за бури и такива неща. Това, че велосипедният компютър е цяла метеорологична станция, е чудесно, но аз карам в града, където лесно мога да се скрия в някой вход или магазин, ако времето внезапно се развали. За сметка на това, обичам удобствата. И това също е предвидено от производителите на подобни устройства. Всеки един такъв компютър от този тип може да свържи с часовника, може да свържи дори с някои колелета, които са по-високият клас колелета, те също имат електроника в тях и може направо със самото колело да се свържи. Та може да се включи самия компютър да се свържи с други устройства, като дойде тук на връзка и връзка. И тук вече може да се свържи с телефон, с Wi-Fi, като да използва самият трансфер на данни, самият компютър, директно от, нали, от самия компютър и от Wi-Fi-а. Може да избирате най-различни записи, най-различни функции, ви записва просто каквото сте си харесали, като просто невероятни неща може да покаже в самото време, дори нивото на стрес, прикаране. Стига да имате, нали, съответните сензори, които трябва да ви измерват пулса. Примерно там има едни колани за гръдни колани, които се използват за измерване на пулса и те свързват с устройството и така в движение си имате постоянно на информация, за да не се кача прекалено много пулса и тогава да имате проблеми. Вероятно, подобни специализирани устройства биха заинтригували предимно по-запалените велосипедисти. За парковите или градските момчета и момичета има по-лесни решения. Приложенията за телефон. Най-известното за всички е Strava. Тя е световно разпространена. Тя се използва най-често от велосипедисти и бегачи, като с нея всяко едно устройство, всяко едно колело, всяко едно мобилно или какъвто и да е сензор, с Strava може да се вържи абсолютно всичко. След това има TrailFork, което е едно приложение за тези хора, които карат в планините основно, защото там всеки един, който кара, той като социална мрежа, всеки един, който кара, може да запише маршрута и да го сподели с всички останали и те да го използват, да се видят вече какви времена са минали, на какви участъци, за колко време са го минали, може да се поставят с другите си приятели и така нататък, така нататък. Доста интересни и забавни приложения, нали, които дават много контакти с всяки други хора, които се занимават с този спорт. Има и много други приложения, които може да намерите за Android и iOS. Решението дали да се оборудвате само с софтуер или да добавите и специализирано хардуерно устройство е ваше. Ето някои от предимствата и недостатъците. Плюсът при телефонът е, че нямате допълнителни устройства, в смисъл към, нали, един телефон имате в джоба, но пък самия компютър ви дава много повече възможности, за да проследите много по-точно и директно самото каране, понеже GPS-а на телефона ви винаги той не е толкова детайлен, както този, който е на устройството. Към него отделно може да се закачат други сензори, които са примерно граден колан да ви мери пулса, има за каданс, който се слага един сензор, който е на педала и се би измерял колко пъти сте завъртяли педалите. Има много сензори, които са вече при спускане, при катерене и така нататък. Електронните устройства за велосипедисти не са само GPS-и, микрометеорологични станции и компютри, следящи пулса или изгорените калории. Някои от тях могат да бъдат животоспасяващи. Това е каска, която е естествено отново с съвременни технологии, като тя има една система MIPS. Ето това малко парченце тук, пластмаса. Тази система се задава с софтуер към телефона отново и ви записва самото каране, като дава много по-малко информация от тази, която по принцип ви дават компютрите, но в нея има едно основно нещо, че при падане това нещо сигнализира, при евентуално вие паднете и не се преместите 5-10-15 секунди, както се зададе през мобилно приложение. И след това това изпраща сигнал до зададени от вас 1, 2, 3, 5 телефонни номера с GPS координатите и с това, че вие сте паднали и че не се движите, и за да може да ви спасят хората, които познавате, на които имате телефоните и разчитате на тях, за да го сторят това нещо. Днес няма да си говорим за изцяло електрифицираните велосипеди, защото те са по-скоро електрически превозни средства, отколкото хоби за ценителите на здравословния живот. Но ще ви покажем един хибрид, който може да удовлетвори и мързеливците, и спортните натури. Това колелце, примерно, има много технологии, електроники и така нататък в него. То, примерно, е с така нареченото Dropper Post Coach, което
при изкачване се качва горе, а пък при спускане се спуска надолу направо, като той е с електроника и не с ненужните жила, които всяко едно друго колело има. Като тук дори при това колело и скорост с, пак с електроника. Като тук скоростите отново са без жило и просто се сменят с... Като това колело се бори електрическо, но не е точно електрическо, както много от хората го познават. Това е с подпомагане на въртенето при педалиране. Като идеята на това нещо е, че се запазва истинската част на колелото с въртенето на педалите, и, но това просто ви помага за въртенето в, нагоре по баира. Има информация, която може да се получава от самото колело на телефона, където ви дава информация за батерията, колко може да издържи с тази батерия, още колко километра може да минете, какво е състоянието на колелото като цяло, нали, на самия двигател, дали има някакви проблеми или не, се дава диагностика в реално време, като естествено ви дава информация за това колко време сте карали в момента, на каква надморска височина сте, колко сте се скатерили, колко сте се спуснали. Велосипедът съществува от векове и вероятно ще просъществува векове. То е не само спорт и здравословен начин на живот, а и удобно средство за придвижване в пренаселените ни градове и извън тях. За повечето от нас е страхотно удоволствие да покараме сами или с компания и да се социализираме извън социалните мрежи. Технологиите едва ли ще променят това, по-скоро ще го направят по-безопасно и още по-забавно. А за още дигитални новини бъдете с нас и в следващия брой на Натисни F1 и следете страницата ни във Facebook. До скоро!